гласът на младите в интернет. Binar.bg е новото в традицията. Добър ден, много ми е приятно и съм радостна. Днес ще си говорим за Entrepreneur Girl. Това е една награда за предприемачество. Тук при мен е Надежда Дерменджиева от Български център на жените в технологиите. Здравей, Надежда. Здравей. Ти не си за първи път в това студио, гостуваш по различни поводи, но днес поводът е тази награда за предприемачество. Да започнем директно там, кога и как беше инициирана тази награда. Наградата беше инициирана в края на миналата година, през декември. Това всъщност е лична инициатива на Саша Безуханова, която е председател на Центъра на жените в технологиите, но самата награда беше вдъхновена от Digital Women Award of Europe, която Саша Безуханова получи през ноември от комисар Нели Крус на най-голямото събитие изобщо за технологии, иновации, ICT. 2013. Mm-hmm. Така че общо взето решихме да продължим традицията и да я пренесем и в България. Със сигурност тази награда има гони своите цели, именно предполагам да развие предприемачеството у нас и не само у нас, mm-hmm. ами в България като част е пак от голямото европейско семейство. Как така са заложени тези цели в самата инициатива? Ами наградата, освен че като цяло популяризира предприемачеството сред младите хора и то сред сравнително младите, които наистина са в началото изобщо и на кариерния си път и на висшето си образование, стимулира най-вече момичетата. Тъй като, да кажем... Тя основно момичета се стимулира. Да, наградата е за момичета. Наградата е за момичета, като целта е всъщност да се стимулират момичетата да навлизат в едни сфери на образование и работа, за които така се смята, че не са твърде женски сфери. Нали? Тоест са жени в бизнес и жени в технологии. Все още трудно се прокарва идеята. Така че това беше нашата цел. Всъщност да стимулираме момичетата да се насочат на там. А и все пак има постоянен глад за кадри в точно в тази сфера на иновациите, на технологиите. Жени за сега в България, така наблюдава ли се някакъв все пак прираст на жените в този бранш или вие тепърва се борите за това нещо? Ами бавно и малко по малко се наблюдава все повече жени, които навлизат в технологиите, но доста работа ни очаква. Т.е. все още наистина се смята. Има го като стереотип и в публичното пространство, и заобщо дори в някои семейства, че всъщност момичетата са за хуманитарните науки. Така че ще ни чака работа в тази насока. Добре, все пак в момента тече конкурсът. Какво представлява той? Кой може да участва? Ти каза момичета, но все пак има някакви граници. Разкажи малко да. По-подробно. Да, конкурса стартирахме го на 29 януари и тече до 4 март. Това е месец и половина. Като могат да се включат момичета от цяла България на възраст от 16 до 23 години. Избрахме тази възраст, тъй като доста така хора ни питаха защо сложихме тези ограничения. Сложихме ги, защото от 16 до 23 това са момичета, които им предстоите първа да учат бакалавър или магистър. И наградата всъщност целеше да ги мотивира първо да се включат в конкурса, второ изобщо да се замислят за това, че те могат да се развиват в предприемачеството и технологиите. И трето всъщност да покажем, че има доста потенциал и сред момичетата. Значи конкурсът е за идеи, предприемачески идеи. Дай пример за някаква такава идея. Защото на мен някой като ми каже предприемаческа идея и така в първи момент леко се така стресирам, но след това може би и аз ако се замисля ще изкарам нещо интересно. Ами всъщност предприемаческите идеи са много разнообразни и всяка една добра идея може да се превърне дори в предприемаческа идея. Ние получихме вече две заявки. Можем да ги покажем между другото на двете участнички две в сайта, участнички, които са. А едната е за виртуален мол, другата е за мрежа от правни кантори. Така че това са два примера за предприемачески идеи. Основно, всъщност ние търсим потенциала в идеите, т.е. затова не ги наричаме толкова проекти, колкото идеи, защото може би да кажа всъщност и самата награда каква е. Да, това е много хубаво. Да. Наградата е стипендия за една програма АМБА, тя е на Бизнес института за предприемачи. Това е алтернативна програма, т.е. тя не дава някаква бакалавърска или магистърска степен, но това е един курс на обучение по предприемачество,
Така че ние търсим потенциал, който да развием след това в тази програма. Това е едната част от наградата. И другата част от наградата е менторство, бизнес менторство от Саша Безуханова. И третата част е членство в Български център на жените в технологиите. Ами прекрасно, до кога може да се кандидатства? До 4 март. Между другото, процесът на кандидатстване е изключително улеснен. Да, това също е интересно да се уточни. Да, това много залагахме на него. Всичко става онлайн и всичко става през самия сайт. Не е нужно да се попълват някакви формуляри, да се прикачва нещо, да се сканира, така че все пак сме жените в технологиите. Да. И това е... Държа да отбележа, че кандидатстването е много лесно. Окей, нещо друго, което изпускаме, нещо, което искаш да кажеш, може би, на вече на хъсаните и чули това интервю, млади дами, които искат така да се докажат в своята инициативност, предприемачество и така. Ами искам да им кажа две неща. Едното е посланието и на Саша Безуханова, което си сложихме на сайта, че мечтите нямат пол и че всъщност дали си момиче или момче, ако наистина си мечтаеш да се развиеш в технологии, да станеш космонавт или каквото и да си мечтаеш, стига наистина да го искаш, ще се сбъдне. И второто, искам да кажа на момичетата да не се стряскат от журито. За журито нищо не казахме, между другото. За това... Можем да покажем на страницата на Entrepre Girl, го има журито посочено, така че можем там да ги покажем и ти да кажеш горе-долу как, кои са хората. И на какъв принцип така горе се очаква да премине самото журиране? Да, значи журито сме 7 човека. Саша Безуханова. А ти си в журито, супер. Аз съм в журито. И още 6 човека. Милена Стойчева от Junior Achievement, изпълнителния директор. Тя самата организация се занимава с предприемачество от 15 години. И то също развиване на предприемачеството сред най-малките. От детска градина до... край на училището. Лино Велев, който е предприемач със собствени така, фирми и много идеи. Даниел Томов от Eleven. Това също е един фонд, който развива предприемачеството. Радостина от Able България. Това пък е Българската асоциация на бизнес лидерите. И Станка. Въобще е сериозно. Да, маркетинг менеджери. Така че общо взето журито е доста разнообразно, но не сме строги. И така, ще оценяваме на принципа на потенциала, който видим в предложените идеи. А кога да очакваме резултатите? На 14 март започва. На 10 март ще обявим победителката официално и на 14 март започва самата програма. Ами успех на всички, които са решили да кандидатстват. Entrepre Girl, това е един нов така, конкурс, награда, една нова инициатива, да, която се стреми да поощрява предприемачеството в България, така че бъдете дейни и смели и дръзки в това. Надежда, много ти благодаря. Мерси, аз. Изпуснахме ли нещо? Ми, вярвайте в мечтите си. Благодаря ти много и до нови срещи. Вярвам, че ще се виждаме пак скоро тук в нашата студия, защото вие движите много интересни неща, не е само това. Да. Така че има за какво да говорим, а вие останете с Бинар.